Кой тука? Здравейте, хора! Кога сме започнали? Сега, току-що. Може би пак ще го гепна. Опа. Значи няма. Опа. Не започваме нова игра? Не знам. Дайте после играем Stumble Guys и после Да. Roblox. Айде, давайте. Ма Roblox трябва да си шернеш екран от телефона. Да, мога да го направя. Ама трябва да е различно видео. Мартине, след другата игра ще направиш Stumble Guys и после... Ние сега записваме ли? Да. Ние записваме и ти това го говориш. Пак пускам. Извинете. Да. Не ни се получи, просто жертва с 5 секунди повече. Да, с 5 секунди повече, да. По-малко да. Да, по-малко. Днес видеото се Или бъде по-скоро. малко по-голямо, някъде към 5-6 минути. Една-две игри на Battle Royale. Зависи дали се умра в първата секунда, като искам да взема това, като няма оръжие. Ма това си зависи всичко от мене, ама както аз се знам, аз се умра в първата секунда. Да, може. Има един приятел Стойчо, който буквално смисъл ме убива. Да. Ма един път аз го убих и просто... Как си убил Стойчо? Ще много сложно да убиеш Стойчо в Fortnite. Се брата, ти това 0 милисекунди в секунда. Не, бога не сте много бързо лично. Един пач крокодил, Ботюто. Ботята. Да, в смисъл е Ботю. Направо и така им правиме на ботовете. Не, то е Ботю! Не бота, Ботю. Ботил де, да, Ботю. Я слиза. Сега е малко оръжие. Да, имаш. Падна нещо. Падна нещо в ръкичката. Къде има още Тогава един скачи. чест? Не знам. Я се обърни назад. Балон. Барабока. О, джетпак! Джетпак. Хвърля гранати, за да взриве това. Окей, май няма да стане. Не, това трябваше да го изпия, това трябва да го изпия. Вземи го.